В морето с дизайнерски апартаменти от неизвестни дизайнери сега ще ви представя един, който няма претенции да бъде такъв, но определено ще ви впечатли с модерния си стил. Двустаен, напълно обзаведен апартамент в Residential Park Пловдив. А кухнята и корпусната мебел в целия апартамент са изработени изцяло по индивидуален проект. 5 квадратни метра коридор и 4,5 квадратни метра баня с ниши с LED осветление и пилени на 45 градуса ъгли, достойна за списание. А спалнята е близо 15 квадратни метра простор в същия модерен стил и най-важното, притежава тази скандална гледка, която всяка сутрин ще ви зарежда с добро настроение. Този апартамент е абсолютен топ, а Big Dog е просто бонус. Ако сме успяли да ви убедим, знаете как да ме намерите.